влизането ни в Шенген ще се промени ли туристическият поток към Гърция? И какви са проблемите и очакванията на местните към България? Отговорите в следващия репортаж. Шенген ще отпуши трафика, туризма и бизнеса, смятат хората в южната ни съседка. Българите са на първо място. Преди да дойдат българите, сезонът беше 2 месеца. Сега е 4 месеца. Очакваме повече хора, защото вече няма да се чака на границата. Това беше голям проблем. Собствениците на имоти, които ги отдават под наем, също се надяват на по-добър сезон и повече туристи още за тези празници. Имам си редовни мои гости, които лятото почиват, а пък уикендите и Коледа и Нова година предпочитат да заложат на сигурното и на хубавото. Специално за Коледа 80-90 евро за нощувка. Интересът е взаимен, казва Христина, която работи в Гърция още от 1994 година. Много положително са настроени всички. Гърция също много приветства. Отдавна очакваше този момент България да влезе в Шенген. Зимата гърците отиват на нашите ски курорти и за тях беше неудобно да стоят на митниците по 3-4 часа. Както и летния сезон, когато нашите български туристи идваха в Гърция. Въпреки това, проблеми за местните хотелиери има. Например, с допълнителни такси от популярните у нас платформи за онлайн резервации. Когато съм дала възможност госта да си анулира, когато се реши, а не да плаща, по този начин аз трябва много сериозно да надградя цената. Само те задържат 20% от цената. Аз каква цена трябва да сложа, за да платя и данък? За мен не остава нищо. И все пак, най-важно е хубавото време и доброто настроение, напомнят съседите. За BTV новините от Гърция, Десислава Ризова.